Bien, c'est comme là. Carré. Ok. Bon, calme, c'est net, hein. Non, c'est juste pour ça, c'est pour calme. Mais ouais, mais les gens entrent tous comme là, avec le compte. Da, a fost integrat și inima în încă, dar și pe oricine știu ne-a de importăm. Deci tot azi e în prală de peste drugă firmă, e nici tu ne se împărstau, e ne-a de poștă. A, net? Net cu telefon. De mie ori pe taie și că bai să mă sufere fără să scoră, să ne-am de cum, dar am să acum trebuie, mergi cu mie de stasă și mă, cu trebuie de gram, să fac gram sau maturite formul ăsta, să iau tam în o priujenie de Apple Air, pe scoatul ghi gărăm, ei să ghi compresiră, ia să ta ghi șervăm na televizoră, e ползвам Wi-Fi sau de domnul на правя карта към телевизора, а също с много малко купе. Сега на качество и картината, ама боли хора вече не ми се занимават някакви олигофрени. Ама ти те ли са фурали с тебе или как въобще е станала тя страна? Ами те просто на всички ти трябва да си получил имейл, SMS и обазване. Задължително на всички. Нито едно от трите. Еми, значи нещо има някаква схема тогава. Значи, на всеки абонат, който е, защото аз говорих и с Митака и то другия, всеки абонат, който е бил на N3, му се обаждат на акаунта там, на сметката, на което е открито на номер. Трябва да имаш имейл, номер и първо хващат имейл, след това хващат SMS и след това се обаждат. Нито едно от трите. Еми, тогава. А ти за какво не се разбра с тях? И аз няма какво да се разбирам с тях. Какво да се разбирам с тях? А ти така ли че си решил, че не искаш да плащаш? Ами то вече... А не, защото те не са ти представили там. Не бе, защото то вече N3 ги няма. Аз до сега стоях на N3, защото те имаха някаква много странна клауза в договорите, която никога никъде не сме виждал, че откакто си станал абонат, на каквито условия си станал абонат, ако продължаваш да бъдеш абонат, аз плащаш на същите условия. И аз, примерно, взема екстра, където в момента е 12 лева, аз се плащах на 3 лева, до сега и никой не можеше да повярва. Ама това е някакво тя. Да, ясно разбрах. Да. И сега, когато вече няма... А Виваком са тяхните условия. N3 подновяват на същите условия. Да. Не, те не са N3. Виваком е нова фит. Аз точно поради тази вътка имам право да изтегла майните на всичките. Има на пази комисия. Ясно, чакай малко, до къде си палил? Кой сте? Да. После това причина. Кое е по това причина? Защото аз очаквах, че за такива клиенти, които имат някакви условия и договори, ще им се запазват условията, въпреки че са ги купили вилко. Запазват се, докато се изтече договора, който си подписал с N3. N3? Да. Но аз много знам и обезявам това. Ами ти щом няма, значи той ти е станал безсрочен и той ти е месец за месец тогава. Значи нищо не ми се запазва. Значи нищо не ти се запазва, да, много правилно. Ако не искам да е Виаком, какви други варианти има в нашата къща? Еми другите са не на страните диски, където да нищо не става и това е. Да. Едва. Другия вариант е да ходим да чепим метала, да го мъчим нещо, да ни прати някаква релейка. Ей, пак ти устата майна, там още... Ама една тука малумна прясна сята на кръстовището, изгасна ли плата или какво стана да... След ще го пъкне на чучките. Ма точно това тях да направя, ако нямаш толкова ето. Ако нямаш толкова ето, точно това тях да направя, да видя как ще ги гасне колата. Е така, без да и казваш нещо, докато си говорим по телефона. Да, точно. Де, аз очаквах май, защото аз не съм го плащал този месец, май, да раздам. Не. Пред някакво време и после ще ги чакам една седмица да се натупам. Не, това е положението е... Fucking shit. И много зле да не говорим, че под поддръжката на Viva.com е тотална щета. Не, той, аз вече от мене само опиташ и Емо и Метала. И Метала се е карал с тях и
И накрая, защото му е цял интернета в петък, у мен са казали в понеделник ще дойм. Как така е? Слушай да ти кажа. И са дошли в понеделник в 4:30 се добед с 5 метра кабел и се оказало, че трябва да сходят 10 метра и са казали, еми ще дойм утре ще пътим. И той направо беше превъртял. Направо беше превъртял. Ще набия някой, бе. Да. И е казал, повече с вас не искам нищо общо да имам. Вързал си е сам, изхаран си от буса си е вързал сам си е с Надя кабела. И им казал, вече си майката и той ще се махне и няма да се занимава повече. Да, хубаво ми. Той да се махне, се махне. С кой? Откъде не? Еми, той може да си пуска, нали си фърна тук антени по целия град, ще си направи някакви релейки. Ако... Да, релейка не може да разчита на мен. Е, той сега не му нима трябва интернет професионално, той му трябва... Трябва. Е, не знам, че на теб ти трябва, ама няма. Няма просто. Е, пак, сигурно. Значи, най-добрият вариант, който аз говорих и с Итака е да се види, евентуално, защото той ми така познава там на Южна България, някакъв шеф ли, къв ли, да го знам за на тея клуба. И ако има, ако са оставили някъде отвънка да влиза, да има някаква мупа или нещо, клубът да прекарат нашата кооперация оптичен интернет. Но ние трябва да ползваме същите кабели. Еми, ние в крайна сметка ще ползваме същите кабели, които са догоре, защото няма възможност да функционира нагоре да прокарат кабели. Ама тия кабели трябва да стане ясно, че са наши, да ни дойде някой ви помощ да си ги вземе. Може да ги вземе, защото те са положени, когато е спряна сградата, те не са нито на Vivacom, нито на DC, нито на никой, те са на инвеститора на сградата. Те са мои, да. И твои. Да, да. Аз, защото по принцип така са правата, нали, като ти сме, но трябва да пускаш нови кабели, защото тия не сме ги слагали, са наши. Не, аз говорих толкова от N3, когато си бяха N3 и бяха точни, нали, там, когато са на Емото, както да е. Да, еми, еми, като е, само е ясно, че единственият читък, дето беше останал и го прилапаха. Еми, да, то не си само ти, то аз, ми така, там половината са изревали другите, където са полудяли направо. Ама са полудяли, полудяли. Защото там един Наско, който е шефа на електротъпла цеха, то полигофрен имал два телевизора, един е в кухнята, един е знам, че после на жена му, където били с коаксиала. И вика тя, само N3 предлагаха такова, където е DVB, цели там, какво се води. И вика тя, вима... Той може си сложи адаптер да си го реши този проблем, а така... Може, ама трябва да се купуват устройства и такова, пък Vivacom... А Vivacom са тотални педераси, те предлагат телевизия, която е по интернет, обаче интернетът има 100 мегабита и ние се така го тествахме този новия колега до нея си тази фишка. Не е 100, не е. Той първо, че не е 100, а второ, знаеш колко тегли това на телевизията? 40 мегабита на устройство тегли и кешира нещо предварително и така го послуша с WireShark и с това... Там с една програма, където гледа това трафика. 40 мегабита човек. Кешира всички канали за напред, за назад, да може да си ги връщаш с по 5-10 минути. И той вика, даже и да е 100 мегабита. Като имаш, да кажем, два приемника и ще изпълни почти всичко, което стигне. Да, и ако имаш три приемника, почва да мажи, те са го тествали, почва да компресира, да мажи, да прави и такова на квадратчета и вика, става супер зле. Добре, на който си телевизия. Да, положението е брутално трагично. Мисъл, много зле. Много зле. И аз това реших, че няма да напрягам, защото положението е много зле. И им давах на всички свободно. И вече има боли кое. Единствено става... Това не мога справя обаче. Е, да, за тебе, това не е, не е оферта. Въпреки, че мобилния интернет има 15 гигабайта на супер високо скорост, ама пък не става... Гигабайт ще ме скара 6 часа. Аз ти говоря за работа, иначе за кличета в YouTube нямам пара. А той и за работа е гей. Е, за работа, какво правиш ти, бе? Абе, аз сега ти обяснявам, като се научиш да си вършиш и ти работа. Те ще разбереш. Добре, разбирам това напълно, добре, окей. Да.
това ти обяснявам. За...